Здравейте, вие сте с Рунгел Тиви и предаването Чака Рака. Желаем ви приятно гледане и приятно слушане. Днес в новините има само една новина. Едно момче пусна една жена и хвана мишка с гола ръка и избяга в друга страна. След това ченгетата са хукнали по пиците му. Издирвания Павел Павлов с откраднатата мишка от Колизеума с родители Пенка Пенкова и бат Пешов Пешов го издирват. Ако някой има информация, да, може да ни прати на телефон, изписан долу на екрана. В десния ъгъл? Да, ето изписане. Може да пратите там вашите... Стефке, пусни снимката. Да, ако може. Стефке, пусни снимката. Стефке, айде моля се. Стефке! Снимката! Няма Стефки. Спокойно, спокойно. Нека не пускай. Ще се оправим без тебе. Извиняй. И така, продължаваме с следващата новина. Днеска имаме специален гост, а той е Живко Хакера! Стефке, имаме ли връзка? Стефке! Стефке, кажи бе. Имаме ли? Май имаме. Е да видиме. Живко, имаме ли връзка с вас? Връзка ли? Ето това, какво връзка имам аз. Е? Дай ще я сложа. Живко, искаме да опитаме нещо ново да сте открили. Да, открих в света на компютърните технологии нови вируси, които могат да се премахнат с помощта на един много прецизен файрвол. Някой ме търси по телефона. Ало, Microsoft! Живко! Чухове! Ами да, открих тук един троянец. А, добре! Хай! И така да ви попитаме, защо хората лъжат, че Джон Атанасов е създал компютрите от България? Нали сте вие? На този въпрос няма да отговоря, тъй като Джон Атанасов ми е колега. Знаете ли в момента по коя телевизия ви излъчват? Това е Рунгел Тиви. Точно така. А нещо да пожелаете на зрителите? Ами пожелавам ви много зрители въобще повече. А какво да очакват да откриете? Остава бе младен. Здравейте, всъщност продължаваме с края на нашето предаване. И така, съжаляваме за тази новина, която ще ви съобщим, но Рунгел Тиви излиза в отпуска, поне за един месец, но това не е лоша новина. Има и по-добра, защото започваме турнето на Рунгел Тиви! Нека на всичките да си кажем на здраве! И така, да не е много назвай, защото моя асистент е там горе на нюта, не знаеш. И гледайте, да не запият толкова. От мен е до 12 август. Ние са го намерили. Сериозно ли? Чушам! Живко... Чукай вие! Този въпрос няма да отговоря, защото все пак Джонатан Асов...